Виждате ли разликата между двете рисунки? За да достигнете до реалистичната, първо започнете от опростената. Използвайте само химикал. Целта е да рисувате с материал, при който не можете да използвате гума. Разбира се, при всяка опростена рисунка винаги има конструктивни грешки. Това не трябва да ви отказва, а да ви мотивира, за да ставате все по-добри. Пазете опростените рисунки. Те са полезни за бъдеща справка до каква степен сте развили талантът си и какво още трябва да научите. Ако урокът ви е бил полезен, не забравяйте да харесате видеото и се абонирайте за още.